Боби! Какво ти е, бе? Що се сърди? Мамо! Госпожата ми удари шамар. Качвай се в колата. Чакам обяснение. Ами, вижте, госпожо, днеска на лавката имаше голяма суматоха и Боби изблъска Марти. Щеше да му щупи очилата. И ти реши да си пуснеш дебелата ръка върху сина ми? Значи, вижте, дръж си езика зад зъбите, няма да говориш без да съм ти разрешила. Ти какво искаш сега? Да ти викна Жоро Игнатов и да стане тук страшно? Ти знаеш ли, че моето семейство е ненормално? Мъжа ми 5 психиатъра не мога да го удържат, аз имам жълта книжка! От днес нататък ти спокойно повече няма да спиш, защото всяка вечер ще ме виждаш в сънищата ти. Бъди готова да гориш. Освен това,